След откритието на Йоханес Гутенберг, книгопечатането и Гутенберговата преса, в Германия много бързо се появяват още десетки преси. А в Италия още повече. В градовете държави и особено в Венеция, Венеция става меката на книгопечатането. Само един век след откритието на Гутенберг, един българин, роден някъде в подножието на Осоговската планина, син на духовник, от малък работил като преписвач в манастир, случайно вижда Гутенбергова преса и оценява нейните достоинства. Този българин се казва Яков Крайков. Запомнете това име. Един незаслужено забравен българин. Яков Крайков отива в Венеция и там закупува печатница с 2 преси. Само един век след Гутенберг. 1566 година. Венеция. Яков Крайков отпечатва първата българска книга на кирилица. Часослов. Той го отпечатва точно преди 450 години. Точно в това време. От май до август. Той отпечатва своята първа книга на кирилица. На български език. Точно 450 години след отпечатването на тази книга, една българка прочита кратка информация за Яков Крайков в медиите. Започва да търси информация за него, но явно информацията е много оскъдна. Търси в музей, в архиви, в медии, в интернет. Събира всичко, каквото и попада. Систематизира го. И тя дава воля на фантазията. Тя написа романизираната история на Яков Крайков. Тя написа романът Печатарят. Дами и господа, представям ви писателката Силвия Томова. Ваше. Яков Крайков, българин от Каменна река, дойдох в лето Господне 1566 година в област Венето, град Венеция, и купих печатарското ателие на Божидар Бухович. Така, в 1566 година този човек излиза на арената на световната история, за да промени не само българската история като част от книгопечатането или историята на Ренесансова Европа,
а да окажат влияние върху културната история и световната културна история. 1566 година той дава тези данни за себе си в първата си книга Часослов. Преведено на съвременен български, Часослов означава църковен календар. До появата на Яков Крайков, първият българин издал печатна книга в световната история, на датата 14 февруари всички печатари до тогава са отбелязвали паметта на Константин Кирил Философ, но са го отбелязвали като учител славянски. Когато Яков Крайков заявява себе си своето съществуване в Венеция, той пише на датата на 14 февруари Константин Кирил Философ, учител българ. И къде го прави това? Именно на мястото, където векове по-рано Константин Кирил Философ разчупва завинаги триезичната догма във Венеция. Не може да има повече съвпадения. Яков Крайков се появява в Венеция богат, защото по това време, за да купиш печатна преса, е било необходимо, трябва да си модерен човек, но това не е било ефтино. Защото тази преса може да направи всеки човек, който е разглеждал вече съществуващите печатни преси с ръчане, както нашия домакин, има сърце, има мисия, но по-скъпото нещо по времето на когато Яков Крайков стига в Венеция е да си купи лиценза за печат. Тогава всеки печатар, независимо от какъв е неговия етнически произход, грък, арменец, венецианец, трябва да притежава лиценз за печат. Той се издава от Дожа на републиката и му дава право да разпространява и печата книги във Венеция. Всеки, който престъпи тези правила, който издава книги нелегално, който разпространява литература, която морално престижна на църквата, или хули Бога, бива преследван и изгонен от републиката. Особено това се отнася за хора, които не са венецианци. В тази група влизат българи, той е единственият, който е заявил себе си като българин в Венеция по това време, гърци, арменци, всички, които не са родени в Венеция. Така че Яков Крайков работи в една абсолютно негостоприемна среда, като бежанец, но богат човек, който трябва да се справи от една страна с гръцкото духовенство, православно духовенство, което е натварено с мисията да следи за съдържанието на гръцките книги, които се издават в Венеция. От друга страна трябва да се справи с попоите на инквизицията, която църквата е насъствала срещу реформаторите. От трета страна трябва да направи така, че книгите, които вече е отпечатал, да стигнат именно за тези хора, за които са предназначени за нас. В 20 век, когато се създава първата държавна печатница в София, първите печатари са хървати. Те пътуват от Загреб до София 8 дни. Представете си, 4 века по-рано, колко време отнема пътуването на един човек, който е роден в никому неизвестното село Каменна река, до Венеция. И колко време отнема на търговците, които са се движили до границите на Османската империя, вероятно с коне, но в рамките на Османската империя на волски коли, да разпространят тези книги във всички български градове, където по това време все още може да се чете на църковно-славянски език. Браво! Обърни го, че го изпознахме. Айде. Още веднъж. Джими, шестиците. Джими, днес ще стигне към Яков. Или към Яков. Ще се върна малко в България. Годината
е тази, с която започнах, за да ви разкажа за разстоянията и за контекста. 1566 година умира Сюлейман Великолепни, българска държава не съществува. Това е владетел, който за малко да превземе Европа. След него престола заема сина му Селим Пияница, както е известен в световната история. По това време не съществува сръбска и българска държава. Няма такива. Няма. Единствените книги, които се разпространяват в България, освен редките печатни книги, които идват от малкото кирилски печатници на Балканския полуостров, ще ви кажа къде са те, в румънския град Търговище и мисля, че има една в Черна гора по това време и печатницата на Божидар Вукович в Венеция. Единствените книги, които стигат до тук печатни, са преследвани. Хората също не обичат печатни книги. За тях по това време книгата е нещо, което се поръчва на монаси, които дават обет, които трябва да изчистят сърцето си, да се молят и тази книга, след което села и градове са събирали пари, да я купят, да я занесат в църквата и да я дарят. Но това важи само за църквите, в които богослужението се води на църковнославянски. Във всички останали места, на запад от София, богослужението е на гръцки. И гръцките свещеници от своя страна преследват църковнославянските книги. Тоест, когато дойде книга на кирилица, тя е подложена на преследване, тя се укрива. Малко преди 1566 година, един сърбин, той се казва Мехмед Паша Соколович, става велик везир, той е ничарин, отвлечен след като данък от семейството му, заведен в Цариград, тогава Константинопол, там подложен на обучение, както всички момчета, които били взимани като кръвен данък, със сменена вяра. Това момче е умно, напредничево. Това момче успява да стане велик везир, стига до сърцето на Сюлейман Великолепни по това време и успява да го убеди, че в рамките на Османската империя и в интерес на империята е да има места, градове, цели области, в които се води богослужение на църковнославянски език. Така, в 1555 година е създадена Печката патриаршия. Слава, както каза Диан, на Мехмед Паша Соколович, който въпреки, че е променил религията си, запазва дълбоко в сърцето си спомена за това какъв е бил, откъде е тръгнал. Благодарение на това, в всички земи, които попадат под юрисдикцията на Печката патриаршия, богослужението на църковнославянски език. Най-вероятно, до стигането на Яков Крайков в Венеция в 1566 година, той е имал връзки с високопоставени свещеници, а защо не и с Печкия патриарх. И така, връщаме се отново в Венеция. Яков Крайков заявява присъствието си в Венецианската република. По това време 80% от книжната продукция въобще в света се произвежда в Венеция. Града е като Вавилонската кула. Там се говорят невероятно много езици. Всеки иска да се утвърди в Венеция, а най-модерната професия е именно професията на печатара. Чрез печатната преса се утвърждават и капиталистическите отношения. Техните характеристиките на капиталистическите отношения са серийно производство, т.е. книгите, съдружие, Яков Крайков е бил в съдружие, кредити, Яков Крайков най-вероятно е взимал кредити и отстъпки, които търговците дават на своите партньори. Всичко това звучи много съвременно.
Вие всичките тези неща сме ги чували, аз не ви казвам нищо ново. Причината е, че света от 16 век до сега не се е променил чак толкова много. Така звучи, ако четеме първите страници на популярната история. Но да се върна отново там, където преди малко спрях. Какви са били хората обаче? Те не са били съвсем като нас. Малцина са онези, които са разбирали дълбоко смисъл на това, което се случва. Въпреки че книгата като масово производство вече става част от всеки дом. Докато ръкописната книга е била съкровище, печатната книга става и забавление. Вече можеш да се забавляваш, което е много старо и още със светската литература. Но как българите, и не само българите, как консервативните хора по това време са възприемали книгите? Те не са харесвали печатната книга. Не всички са харесвали печатната книга. Да, тя е лесна за четене. Тя е по-евтина. Тя е по-достъпна, защото от нея има много екземпляри. Но как може да съществуват две еднакви букви? Ние сме различни хора. Ние сме по подобие от един вид, но сме различни. Кой може да създаде две еднакви неща? Дявола. Така че, освен преследвани от османските власти, печатните книги са били преследвани от тези фанатици във вярата, които са смятали, че не може да има две еднакви неща. Това се е случило и в Русия, това се е случило и по нашите земи. За съжаление, ние не пазиме, за разлика от Венеция, не пазим нашите архиви, те са унищожени. Няма много разказвачи от 16 век, които да ни разкажат как точно е било, а и всеки, който се осмели да остави някакви данни за себе си, винаги в приписки, в белите полета на архивите на ръкописните книги, винаги таи в себе си мисълта: ами ако греша, ами ако бъда наказан, ами ако отида в ада. И на този фон, на този контекст, когато има кръвен данък, който не е взиман от градовете, който е взиман от селата, откъдето е Яков Крайков, израства едно момче. Стига до Венеция. Купува лиценза за печат. Двете преси на Божидар Букович, който е вече покойник, и до 1572 година издава 4 богослужебни книги със своя издателски монограм. Втората книга, която Яков издава, е молитвеник. Третата е Псалтир, която съдържа първата ренесансова рисунка въобще в историята на кирилското книгопечатане. Цар Давид е изобразен в центъра на действието. И третата най-уникална книга, която той създава, която е с размер малко по-малко от тази картичка, е Различни потреби. Тези книги, за разлика от книгата, за която всички са учили в учебниците, дело на Филип Станиславов Абагар, за която се казва, че е първата печатна книга с новобългарски печатни елементи. Абагара е само 5 страници. Всички книги, които Яков Крайков издава, са над 100 страници. Странно, но книгата Абагар не прилича на съвременен тип разбиране за книга. Тя не е във вида, който познаваме като книга. Както каза Силвия, Абагар е бил отпечатан на 4 листа, по 4 колони на лист, които после се нарязвали, подлепвали се в дълга лента, която е около 6 метра дълга. Абагар съдържа 9 стилографски гравюри, отпечатане на хърватска кирилица, уникален шрифт също, отпечатане в Рим по инициатива на Филип Станиславов, Никополски епископ, католически. Предназначението на абагарите нарича се Абагар по името на библейския цар Абагар, когато лично Христос бил излекувал, и Абагар му написал благодарствени молитви. От тогава насетне всяка такава благодарствена молитва се нарича Абагар. Предназначението на абагарите били да се носят, от това се произвеждали в този вид, да се носят навити на китката на ръката или на кръста под пояса, като свещени мощи, които помагали срещу всичко. Зли думи, уроки, болести и така нататък.
отива. Този същия Филип Станиславов, чиято книга видяхте, след доста време след Яков Крайков, който е казал за себе си, както ви казах в своето начало, аз, Яков Крайков, българин от Каменна река, този същия Филип Станиславов е казал за себе си велик българин. Така, между другото, в една от книгите на Яков Крайков е разказана тази история на Абагар. Яков Крайков, според тогавашните норми на езика, нарича царя Абгар и разказва една апокрифна история, че се търси чашата на цар Абгар, която чаша цар Абагар в тази версия и изпраща в знак на благодарност на Исус Христос. По това време, както споменах вече не съвсем в началото, апокрифните четива са били преследвани, но Яков Крайков някакси, може би защото в Венеция нямало по това време говорещи на български и нямало богослужения, които се провеждат на долнославянски, успява да се изплъзне от преследването на властите и да публикува тази апокрифна книжнина. Стигнах до Псалтир, където е публикувана първата ренесансова рисунка в историята на кирилското книгопечатане, за да стигнем до 1572 година, когато Яков Крайков издава различни потреби. Защо тази книга е уникална? Защото е джобен формат, защото са запазени само два екземпляра, единия от които се пази в Милано, а другия се пази в Лайден в Холандия. И защото за първи път в тази книга се появява едно сказание, което авторство е неизвестно. А именно сказание за мощите, които се съхраняват в катедралите на Венеция. За сега всички изследователи, които са изследвали книгите на Яков Крайков, които са единствения артефакт, по който ние съдим за съществуването на този човек, и изследователите, които се занимават с езика на книгите, не са намерили кой е първоизточника на това сказание за мощите, които се съхраняват в Венеция. Книга за пътници, защото Венеция тогава, както и до сега, е било привлекателно място за поклонници. Хората отиват там, купуват си мусталчета, покланят се на мощите на апостол Марко, разхождат се, купуват си нови неща и се прибират по родните си места. Книгата за пътници или различни потреби предпазва тези хора от злото по същия начин, както Филип Станиславов почти един век по-късно ще напечата тези 5 страници. Тоест, когато пътувате по пътищата, които могат да ви направят мишена за всеки разбойници, вие можете да се предпазите с тази книга, като прочетете молитва или буквално да я убиете, както е било с Абагар, или да я сложите до сърцето си, за да отблъснете злото. Това е разликата между нас и онези хора. В каква обстановка обаче живее и твори Яков Крайков по време на своя само 7 годишен престой в Венеция? Той е съвременник на Тициан и Тинторетто. Той сменя двама папи. Той диша същия въздух, който е дишал Мигел де Сервантес, който е негов съвременник. Яков Крайков вижда първия триумф и отпразнува първия триумф, който Обединените западни сили отбелязват на Испанската империя при битката в Лепанто. Той чува за тази победа. Венеция е част от победителите и празнува. Всички християни, които са останали по това време в рамките на Османската империя, очакват тази победа да доведе до тяхната независимост. Да си върнат държавата, да бъдат, вероятно, като всички останали народи в Европа и да бъдат свободни. Яков не дочаква естествено нашата свобода. Но книгите, които той ни оставя, които вече са били по църкви и манастири и по селца, разпространявани на Балканския полуостров от един друг българин, Тарас Рихман от Скопие, и от италианци, един от тях се казва Амброзио Форчо, правят така, че нашето самосъзнание да се съхрани, нашата вяра да се съхрани, за да можем
да изчакаме след 16 век още 2 века и да бъдем, даже 3, да бъдем свободни. Яков Крайков е личност, който е от значение не само за нас, като първия, а един век след неговото дело, книгите му стъпват в Русия. И Петър Първи отваря тези книги и бива вдъхновен от шрифта, който създава Яков Крайков, за създаването на своя граждански шрифт, т.е. шрифта, на който се печата светска литература. По-късно, чрез светската руска литература, шрифта на Яков Крайков стига до нас и в момента, във всяка една българска книга, съществува частичка от духа на Яков Крайков. Българският шрифт е с руски елементи. Руските елементи не са руски. Те са български. Разбира се, аз въничко обаче ще се опитам да отговоря на всички ваши въпроси, ако има такива, но позволете ми, тъй като съм истински развълнувана, да благодаря на Диан Павлов Джими, на Кристофер Кам, Кристофер Кен. Нашия виолист. И разбира се на всички вас, че дойдохте, че уважихте нашата покана. Това е последното представяне на Печатаря. Мисля, че изглежда като истински празник. И ако имате въпроси с мъничко, с неформален кръг, ще ви отговоря. Благодаря ти, Джими. Въпроси, разкъсайте. Да. Предлагам... Всеки може да получи уникален автограф от автора, с уникален отпечатък от Гутенберг. Аз съм на ваше разположение за въпроси, но съм сигурна, че един въпрос ще включи още един и още 25. Затова предлагам, че даваме 10 минути за въпроси в официалната част, след което се чувствате свободни да пием по едно бяло вино. И много ви благодаря, вие ме просто ме вдъхновихте. Толкова живи, топли, сърдечни хора. Благодаря ви.